която идваше от въздуха. Не беше проблем обаче за голмайстора на Лудогорец. След това загуби и веднага подаване в наказателното поле. Финт на Ошбол. Димитър Илиев шутира от движение. Пак Ален Ошбол в наказателното поле. Удар на Ошбол. И това е гол. Локомотив Пловдив повежда в 11-та минута. Точен е Ален Ошбол. Удар радост сред феновете на черно-белия тим. Локомотив Пловдив обаче започва много смело. На Лудогорец арена в Разград и при втората чиста възможност, която създаде, вече води в резултата за удоволствие на Бруно Акрапович. Удар в близки ъгъл на Ален Ошбол. Пламен Илиев поможира, това обаче не му помогна особено. Още веднъж подаване пак в дълбочина за трети път от началото на срещата. Удара на Димитър Илиев беше блокиран, никой не посрещна Ален Ошбол, който имаше достатъчно време да погледне къде е Пламен Илиев и с много техничен изстрел да насочи топката в неговия ъгъл. Независимо, че Илиев леко я закачи. 1-0 за Локомотив Пловдив. Прекрасен гол на Ален Ошбол. Опита да направи каквото може Пламен Илиев, но смятам, че вратаря на Лудогорец не може да бъде винен конкретно в тази ситуация. След като топката рикошира в тялото на Драгош Григоре, най-напред при удара на Димитър.